Бизнесът се нуждае от стругари и фрезисти, но няма желаящи. Това стана ясно на първа среща между директори на училища и бизнеса в Русе по инициатива на Министерството на икономиката. Оказва се, че за определени професии има глад, но няма кадри, тъй като приемат в училищата по тези специалности е слаб. Знаете, че това е един национален проблем, мога да кажа. В Националната стратегия за развитие на професионалното образование са залегнати такива основни приоритети. Залегнати са изисквания за ангажираност на отрасловите министерства с подобряване на връзката между бизнеса, икономиката и средното образование. Понеже сме в Русе, тук машиностроителните фирми имат огромна нужда от стругари, от фрезисти и това не е само в Русе, това е в цялата страна. В годините тази професия се превърна в непривлекателна. Поради различни фактори, заради намаляла индустрия, заради ниско заплащане и така нататък. В момента има огромна нужда от такива специалисти, така че това е първото, към което трябва да обърнем поглед. Освен това, има нужда от специалисти в областта на текстилната промишленост. Така че също и там има какво още да правиме. Знаете, че е много популярна напоследък, може би от последните 2-3 години, мехатрониката като специалност, която обединява машиностроение и електроника. И все повече са фирмите, особено машиностроителните, които имат необходимост от подобен тип специалисти. В Русе с потенциал за развитие са още IT-секторът и химическата промишленост.